И така, здравейте хора, аз съм днес ще играме удата овца, коза да е. Нещо беше на български. И сега, защото ми на мисии, не мисия нива, аз се скоча и тая бутна. Бам! Мали, как се прикинах, да. Ще имам клипове на тази игра. И ще върнах. Така върнах се. Мали. Пак се прикинах. Като едно се прикинах. Не. Така. Първото ниво. Следващото ниво. В момента е 11 часа. Бау! Като... И така. Сега си взимам колата. Не, защо няма си взимам. И да. Само скоча. Бегаш ли? Бау! Хедшот. Направо я разглобих. Сега полетят. Така май го минах. Да. На 3 звезди. Това е добре. Камера. Тихо. Не. Е така. Сега сме на 8 место. На 8 лева. Това беше коментарът на 10.